След като Слави Тоджаров, казвам фамилията, защото преди малко направих лапсус, който вие няма да видите, успя да отговори на моите тегави въпроси, за което много ти благодаря. Сега съм подготвил едни две чашки, в които са за вино, но в тях няма вино, а има вода. Не знам дали се вижда почти до края. Виждате тук тази туалетна хартия, няма да я ползваме за нейните нужди, а точно обратното. Ще трябва много бавничко, слушаш ли ме, да въртим туалетната хартия, докато стигне до края. Който първи стигне до края и отпие от водата, той печели. Тук вече смислям една стратегия, да ти кажа честно. Обаче, ако я направиш, става едно скучно видео, затова не я да направя. Оставам те да почнеш да въртиш, да се обърнеш, да ти се скъса и аз да спечеля. Да, да, да. Няма, ще въртиш, ще въртиш. Ще върта. Голям стратег, голям стратег. Признах ти, да, ще върти, бе. Даже бол ме биш, че ми се напомпа бицарта. Тук сега особеното е, че ако успея да те победя, ти ще трябва да си направиш снимка с мене в през телефона ти и да се качиш в социалните мрежи. Като за тебе специално съм измислил още едно нещо. Понеже така, аз съм фен на надкаст и дочувах, че с неделче ще правите някакво събитие огромно. Ако успеете, вие ще ми дареш един билет. Навид ли си? Това не го очакваше. Ще пробвам да ти дам за надкаст партито. Добре, ти обещавам. Готов ли си? Готов съм. Айде да почнем. 3, 2, 1, старт. Добре, за сега малко е по-бързичък. Чакай. О, тук какво стана? Лекичко разлях. В този момент Бат Гали обаче тръгва с трупото. Оп, и аз разлях. Кой ще стане? Аре, не, човек! Не! О, малко. Ах, човек. Добре, сега най-шко. Моето е по-напред. Значи аз бих. Не, между другото, чай да вря. Какво ма да гледаш, да, камерата отгоре, вар. Ето ти е линията. О, добре, човек, ева. Победи ме. Вижте до края какво ще ми измисли да направя.